Здравейте и добре дошли в шоурума на Gala Collezione в България. Заповядайте. Позволете да разкажа малко за марката. Gala Collezione е водещ полски производител на поръчкова мека мебел, което означава, че всеки един от моделите дивани, които виждате тук в шоурума, може да бъде поръчан по ваш индивидуален размер, с ваши механизми, които вие изберете, а също така и в един от над 200 цвята на дамаски и текстили или един от ето тези прекрасни 34 цвята на кожа. Кожата ни е в два класа, стандартна обикновена кожа и full grain leather, което е тази по-дебела кожа. Тя има доста по-дебела структура и доста по-голяма здравина и устойчивост. Gala Collezione произвежда изтънчена мека мебел от 14 години, като тази година открихме своята четвърта фабрика в Полша. Вече смеем да се похвалим с над 600 високо квалифицирани и отдадени на работата си професионалисти. А от тази година, 2015, отворихме този прекрасен шоурум в София, на улица Бистришко шосе номер 1, в непосредствена близост до South Mall. Това, което предлагаме, са различни модулни системи, могат да бъдат комбинирани с различни елементи и също така могат да бъдат довършвани след време. Ние предлагаме довършване на модулна комбинация в избраните от вас цветове, благодарение на системата за контрол и управление на производството от последно поколение, която създава тези паспорти. Всъщност всеки един елемент в производството на Gala е придружен от този паспорт до излизането от там. А тези контролни късове от материалите под всеки елемент ни помагат след време да сравним цвета на кожата, в която, или дамаската, в която е вашият елемент, за да довършим комбинацията. Ние предлагаме пълно обслужване в България, предлагаме 10 години гаранция на всички механизми и конструкции, а също така и поддръжка и пране на всички текстили и кожи. Всъщност това, което правим по-различно в Gala, е това, че ние първо създаваме една здрава и удобна конструкция, а върху нея напасваме до съвършенство дизайна. Както обичат да казват създателите на марката, Gala не просто създава комфортни дивани, Gala създава стандарти в производството на дивани. Ново поколение дивани. Това са Gala Collezione. Благодаря ви за вниманието.